You know, for us, Bulgaria is a special case, a special country. For many, you want to translate? Okay. For many good reasons. Bulgaria saved many Jewish lives. България спаси много еврейски животи. Permitted many Jewish people to come to Israel. И даде възможност на много евреи да дойдат в Израел. And we have here a Bulgarian Jewish community which is outstanding. Имаме изключителна българска еврейска общност тук. So we judge Bulgaria by the people who came from Bulgaria. Така че ние съдим за България по хората, които дошли от България. They are really wonderful people. И те са чудесни хора. In all domains, в всеки смисъл, в науката, в изкуството, в футбола, in food. В храната. Yeah, you know, the story is about two gentlemen that were following a lady. And the ancestor said, look what a beautiful lady. He says, how do you know? You don't see her face. He says, yes, but I see the faces of the gentlemen who are coming across. Дама вървят след дама и един я казва на други, вижте каква красива дама. Тя казва, как знаеш, ти я вижда само отзад. Тя казва, не е необходимо да виждам лицето и виждам лицата на хората, които идват срещу нея. So we saw the faces of the gentlemen. I know Bulgaria is from the center to the left to socialist. I think we met many. Знам, че предишното България от център in socialist governments, in socialist conventions, правителство. And like many other people, you have to rebuild Bulgaria. И като много други хора, вие трябва да препостроите България. Take care of her from a different past, which wasn't simple. И да я изведете от едно минало, което не е лесно. Into a Europe, which is united and rich. В обединената и богата Европа. And I can see now what's happening in Ukraine. И виждаме какво случва сега в Украина. Well, some politicians want to remain in one block. Има политици, които искат да останат в един блок. Хората, народа иска да бъде в другия блок. Because in Ukraine the per capita income is $9,000. Защото доходите в Украина са 9000 долара на човек на година, в Европа са 45 000 средно. We have to see the results. Виждаме резултатите от тези разлики. But what we have learned. От това, което научихме, is really not so much about natural resources and not so much about money. Че не става просто толкова за пари и за природни богатства. But really the greatest treasure. Но най-голямото богатство. A nation has. Което има една нация. Is a human being. Са хората. And the real currency of our time is knowledge, not money. Истинската валута на днешно време е знанието, а не парите. This country. Was not blessed by land. The land was very poor. Нито много земя, тя е доста бедна. Neither by water. We hardly have enough water. И вода нямахме достатъчно. Whatever you see here is the story of human people. И всичко, което виждате, е история на човешко усилие. We are not a country that has blessed the people, but the people have blessed the country. И при нас не е страна, която е благословила хората, а хора, които са благословили страната. I know also that you have excellent people, some of them came to Israel. И вие имате чудесни хора, some of the best doctors, for example, in Israel came from Bulgaria. Имаме много имигранти, които дойдоха от България. The first artificial heart operation was done by a Jewish doctor came from Bulgaria. Първата операция за присаждане на сърце в Израел извършена от доктор, дошъл от България. Traces of Bulgarian people wherever you go. Може да намерите следите на българските евреи навсякъде, където отидете в тази страна. And really contributing in all this domain. И наистина допринасят изключително много. So for in my eyes, the greatest asset you have as we have are the people in themselves. И според мен най-голямото богатство, което имат, най-големият капитал, който имате вие, е точно както и при нас, хората. And the greatest problem is to divorce the past. И най-голямата трудност е да се загърби миналото, да се погледне. And enter the new age of science. И да се влезе в новата ера на науката. Which is a totally different discipline.
който е съвсем нова дисциплина. Science doesn't have borders. Науката няма граници, няма ограничения. Doesn't have identity cards. Няма лични карти. And science itself needs really a human judgment, because otherwise it can become very dangerous. И въпрос на човешка преценка, защото иначе може да бъде много опасна. I saw that Bulgaria and Israel have signed already some agreements in the cooperation domain. Израел са подписали вече договори за съвместни дейности в областта на научното развитие. And this is really a cooperation that must be very dynamic, because things are changing almost every day. Трябва да бъде много динамично, защото нещата са динамични и се променят всеки ден. And if you are late, you're losing. Който закъснее, губи. In science, it's not enough to be up to date. In science, have to be up tomorrow. В науката човек не трябва да бъде в днешния ден, трябва да бъде в утрешния. So for us, it will be a real pleasure. Така че, значи, бъде голямо удоволствие. To enhance and develop our relations in all the ways. Развием и усилим нашите отношения. That you feel necessary. В области, които смятате за необходими. And for us, this is not a matter of business, it's a matter of friendship. И за нас не е само въпрос на бизнес, за нас е въпрос на приятелство. The history, the nature and the quality of the Bulgarian people. Историята, казаното качество и морал на българските хора ни дадат огромна надежда. And for your friends. За вас и за вашата страна. So it is in this spirit that I really welcome you. Така че в този дух на нещата ви приветствам с добре дошъл. And your wife. И съпругата ви също. Много ви благодаря, господин президент. Много ви благодаря за възможността аз и моите делегации да се срещнем с вас. Вие сте човек с огромен опит. Вие сте видял всички последни събития, всички събития от последните десетилетия. Рита е коле руима историм шеля асурима хроним. Затова и всяка ваша дума и всеки ваш коментар има стойност. Благодаря ви за топлото отношение към моята страна. Прав сте в това, че хората са богатството на една страна. Всичко друго е преходно. Но истинската ценност е хората, толерантността между тях и умението да се усвояват знания. Ние българите исторически винаги сме били толерантни. И поради това не сме позволили някога да депортират българските евреи. Лехен гамлоев шарно ета е отсашели от Бугария. Ци от страна на Израел в България. Анато метохим ше тие гам архаваш шел сахар бене бединоте е акбарашела шкаота Израел от Бугария. Особено близко сътрудничество се опитаме да изградим в селското стопанство. Анато ме насим ливноте ще тук пеула е адук бе бемиохат бетхомаха клаут. България има много голям потенциал. Потенциал адир беткомаха клауд ве шинуим бе... В този момент вече ще започнат да дават резултати. Венах мекавим ше мамацим ше ишкано адакшавият хилуквар ласет перот.